молитвами пречистия Своя Матери, святих славних и всехвалных апостол, добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, молитвами святия блажения старицы Матрони Московския, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбен. Аминь. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Христос воскресе! Намираме се в 14-тия неделен ден подир Въздвижение и в този неделен ден, особено празничен за Църквата Христова, спомняме паметта не само на онези светци просияли в ранната история на тази Христова наша църква, но изпомняме днес паметта на онези, които през целия 20 век, страдайки за своята вяра, заплащайки я с цената на своят собствен мъченически подвиг и живот, ми оставиха един изключителен пример за подражание във вярата. Много хора днес, които са критично настроени към православието, казват, че то се е превърнало само и единствено в някакъв носител на ценности, които не са приложими към дневния ред на обществото. Казва, че православието е носител на една древна архаичност, която ни връща в, може би, в най-добрите средновековни времена. Критиците твърдят, че православието едва ли не днес е полумъртво. От зората на Христовата църква, от първите акорди след възнесението на Господа Исуса Христа и слизането на Светия Дух над апостолите, на тях първо като носители, а след това и на всички останали, които тръгнаха през историята на времето с тях и след тях, беше ясно осенени от този Дух Светий, че вярата, която приемат в себе си, ще има цена. Ще бъде в някакъв смисъл на думата оценена. Много важно е да кажем това. Защото целият исторически път на Църквата Христова в света, от нейната зора до нейния днешен ден, е път на драматизъм. Е път на свидетелство на вярата, свидетелство, което се получава само по един единствен начин. Чрез претърпяване на всички онези атаки, които безбожният, а в частност и в 20 век атеистичен свят, нанесоха и продължават да нанасят в 21 век рана след рана по тялото на църква. Господ Иисус Христос недвусмислено в своето Евангелие закодира чрез едни свои думи
онова, което всички, които тръгват по пътя на вярата, трябва ясно да разбират. Който претърпи до край, ще бъде спасен. Какво трябва да бъде претърпяно? Кое е онова, което Господ Исус Христос би казал отново някое критично съзнание, ни каза. Бог ни каза всичко. В тъмнината на последните акорди преди Голготския кръст, в интимната обстановка на онази вечеря, която стана прототип на Евхаристията, т.е. но на особено Божие благословение в света, чрез преподаване на тялото и Неговата кръв за откуп и очистване на греховете, Господ каза на своите ученици: предупреди ги, подготви ги, чрез тях съобщи нещо не на целия свят. Чрез тези думи Той съобщи нещо на онези, които твърдо и истински ще тръгнат след стъпките на светите апостоли. Мене гониха и вас ще гонят. Моето име не спазиха и вашето няма да спазят. Ще ви поведат пред царе и управници. Ще дойде дори време, когато всякой, който ви убие, ще мисли, че принася богослужба. Това са недвусмислени слова. Това са слова, от които строи божествената откровенност, чрез тяхната истинност, преподадена. Тези слова се превръщат в основа на всеки един мъченически венец или всяко едно изповедничество на вярата. Защото идва момент, независимо на какво духовно ниво се намираш ти, когато пред тебе се изправя злото. И това зло ти създава състояние, чрез което ти трябва да проявиш дързост, търпение и готовност да стигнеш дори до края, но да не предадеш Господа Иисуса Христа. Предателството е лесно. Предателството е абсолютно възможно. То води обаче след себе си презрение. То води след себе си отвращение. То води след себе си смърт. И не каква да е смърт, а смърт вечна. Особено когато това предателство е предателство към Твореца. В историческия ход на времето на много от подвижниците и изповедниците на вярата е предлаган компромис. Предлагани са възможности. Злото стига в своята изкривеност и лъстивост дори до там, че да каже на този, който трябва да бъде съблазнен, спънат и погубен: вярвай в каквото си искаш. Кажи само, че подкрепиш мен. Човешкото съзнание е огромен диапазон от сложност. Човешкото съзнание обаче в своята сложност и в своята твърдост, защото ние го възприемаме като такова и искаме това да е такова, може да бъде и
коренно противоположното. То може да бъде слабо, може да бъде изпълнено с лъжа, с компромисност. Както ние днес се изразяваме, то може да живее в състояние на двоен стандарт, на двойнственост. Там, където има такава двойнственост в църквата, означава, че църквата е мъртва там. Да проповядваш едно, да говориш едно, да назидаваш едно, а да живееш по друг начин. Да бъдеш вътрешно друг. Да бъдеш компромисен. Да бъдеш всеяден. Да бъдеш дори леко дебилен пред истината. Там, където има двойни стандарти, там, където има двойнственост, там благодатта на Духа Свети отсъства. Защо ви казвам това? 20 век е време на атеизма. Време на най-голямото безбожие. Времето на най-грандиозния сблъсък на всички възможни безумни тези, философии и политики, които вместо да проправят и да създадат един що годи относителен комфорт в човешката битийност, нарязаха човешката същност на парчета. Ляво, дясно, либерално, консервативно, монархично, републиканско, верово, безбожно, всякакви форми на противопоставяне, без изключение. Единственото нещо, което твърдо и монолитно вървеше в този 20 век, беше църквата Христова. Защото тя не беше родена в 20 век. И защото тя не беше родена от човеци, а беше родена в зората на човешката история, беше родена от самия Господ Исус Христос и в основите на тази църква стоеше Духа Свети и великото дело на онези 12 първи повярвали в Господа, тръгнали да разнасят Евангелието и Неговия Дух в един свят, който по никакъв начин не подозираше, че Христос е слязал на земята и Бога е станал човек. Тази църква, която пребиваваше в историческия отрязък на 20 век, беше същата църква, която мъчениците, отците на църквата от първите векове и цялата плеяда на оная святост ни оставиха и украсиха вътрешно с всичко онова, което чрез Духа Свети те изляха като слово, като познание в тази църква. И когато този атеистичен 20 век видя, че не може да промени църквата, да я превърне в свой инструмент, да я превърне в свой абсолютно сив и безцветен придатък, да я превърне в част от своят собствено уродлив, емоционален състав, той реши, че трябва да се справи с църквата по класическият начин. Знаете великата фраза на един от големите комунистически диктатори на 20 век. Има човек,
има проблем. Няма човек, няма проблем. Атеистичният строй разсъждаваше точно така. И започна онова изтребване на църквата, каквото дори в историята на римските императори от първите векове църквата не познаваше. Знаете ли защо? Кой е един от големите садизми на 20 век? В повечето случаи християни избиваха християни. Но не какви да е християни, а онези, които със своята вяра, със своята твърдост, със своето познание отказваха първо да се превърнат в компромис и след това, като носители на тази светлина на божествената истина, те се превръщаха в стълбове, в стена, в която агресивният атеизъм се блъскаше и се разбиваше. Защото те сразяваха не само със своята собствена вътрешна духовна сила, но с благодата на Духа Свети. Сразяваха онова, което считаше, че по елементарен начин ще може да заглуши тяхните думи, да притъпи тяхната любов и тяхното стремение към истината и отдалечавайки ги от Бога, да ги умъртви. Те обаче проявиха такава дързост, проявиха такава сила, проявиха такава вяра. Аз днес чувах думите на апостолското четиво и там апостола казва: такива бяха те, че света за тях не беше достоен. Заради онова, което те сториха, заради начина, по който те се изправиха пред злото. В много голяма част от тяхните жития, от тяхните собствени биографии, има моменти, в които те показват своята интимност, своето най-дълбоко вътрешно състояние. И там много голяма част от тях, чрез думи, разбира се, не конкретно, не пряко, може да бъде прозряно, че имали мигове, в които тяхната твърдост леко се е поклащала. Тяхната сила е намалявала. Умората от това да бъдат постоянно в битка в името на Бога ги е карала в определени моменти да изпитват състояние на отпадналост. Но всеки един от тях почти е записал там, където е могъл да запише едно и също нещо. Разбирали са едно и също нещо. Онези думи на Евангелието. Че когато Бог те избере да бъде свидетел на вярата, Той те нагнетява с Духа Свети. Той те осветлява. Той те извежда пред другите. Той ти дава особена сила. И ти се превръщаш не само в страдалец, не само в свидетел на вярата,
не само в изповедник на тази вяра, не само в защитник на Божията справедливост в света, не само угодник на Бога, ти се превръщаш в мерило за тези, които са след теб. Ти ставаш за тях част от маркировката по пътя от греха до светостта. Маркировката по този път е именно тази святост, това свидетелство на вярата на тези, които със своя собствен живот даваха пример как трябва да се живее за Христос. Реката от кръв в 20 век е огромна. Реката от кръв в 20 век е пълноводна. В тази река е пролята много кръв на хора, които са заставали пред светоуправниците на този свят и са казвали: аз не мога да предам и Исус Христос и Неговата църква. Аз не мога да предам нещо, което е над мен, но мога да предам моя живот на вас. Защото по-добре е да живея с Бога, отколкото да бъда презрян в мъничкото време, което след предателството Бог отрежда на предателите. Тези хора не приеха да бъдат съглашатели с злото, с онази прослойка, която вилнееше като дива орда по историческия ход на времето на 20 век. Унищожавайки всичко онова, считайки, че трябва да бъде по-точно унищожено всичко онова, което църквата е донесла до 20 век в тези 20 века историчност. Свети Владимир Киевски и Галички, първият мъченик, в последната минута преди своя собствен разстрел, вижда двама от войниците пред него изправили пушките си да плачат. И той им казва: защо плачете, момчета? Едното от момчетата проявява сила и казва: ти си ме кръстил, Владико Свети, а аз сега трябва да те убия. И това момче приема мъченическия венец, изповядвайки това, отказвайки да стреля срещу владиката Владимир Киевски и Галички. Но разбира се, след неговата мъченическа смърт теква тази река. Днес, в 21-то столетие, ние имаме две големи задачи. Пред нас, християните, стоят две големи задачи. Мислейки за онова време, което не е много далече исторически от нас. То не стои много далеко исторически. Първата ни задача е да се научим да разпознаваме лъжата от истината. Защото ще ви кажа още нещо. В тази епоха на мъченичеството имаше и такива, които приеха съглашателството с злото. Те приеха компромиса.
като единствен изход. Те приеха сребърниците. И знаете ли, не ги хвърлиха като Юда, а ги прибраха. Продължавайки да носят върху себе си дрехата на църковността. И така, някой би казал, това възможно ли, което говори този свещеник, се появиха две църкви. Църквата на лъжата и църквата на истината. Ние, християните на 21 век, трябва да се научим първо да разпознаваме лъжата от истината. Осъзнавайки, че там, където живее лъжата и нейните деца, компромиса и състоянието на огъване според историческата действителност в момента, там Духът Свети отстъпва и излиза и няма истинска църква. Помнете го това. И второто, което трябва да се научим днес, ние, християните на 21 век, че тази вяра и че това определение православен християнин, с което много от нас се кичат, е скъпо платено. Има цена. И тази цена ние трябва да помним. И трябва да сме готови да защитим своята вяра, дори да ни бъде поискана същата цена. Защото само който претърпи до край, ще бъде спасен. Навярно, дявола знае, че ние сме слаби, че ние сме податливи, че ние сме хора, които са подвластни на компромиса. И ни подмамва точно тук, хитро подменяйки истината с лъжа, създавайки нещо, което ние не можем ясно да възприемем. С нома на новомъчениците и изповедниците на вярата от 20 век оставят един завет за цялата църква Христова. Че църквата Христова трябва да се защитава. И благодата на Духа Свети, който действа в тази църква, трябва да бъде защитен от нас. С нашето поведение, с нашето изповедание на вярата и с нашето стремене към тази истина, за която Господ Исус Христос постоянно ни напомня в своето благовестие, в своето Евангелие. И ние трябва да разбираме това. Нашата православна вяра не е само съкровищница на някакви традиционни ценности. Нашата православна вяра не е само онова, което ни легитимира в семейството на онези народи, които могат да се похвалят, че са част от християнския цивилизационен ред. Православието е единственото свидетелство на вярата във всички времена. Запомнете го това.
Православието е давало мъченици от времето на светите апостоли до днес. И никоя друга общност, която се кичи на ривера си с името Исус Христос, не е платила тази цена. Цената на свидетелството и съхраняването на истината и Евангелието, въпреки субективността на времената и въпреки обществено-историческия ред, който постоянно се сменя. Днескашното евангелско четиво от свети евангелист Лука е свързано с един изцелен слепец. Вие знаете, че има една поговорка, която звучи последния начин, че живите затварят очите на мъртвите, а мъртвите отварят очите на живите. Аз ще перефразирам тази поговорка. Изповедниците на вярата държат постоянно отворени нашите духовни очи. На мен те ми казват, аз съм сигурен, че на всеки един от вас, съзерцавайки образите им, вървете по този път. Това е единственият възможен път. Единственият истински път. И пазете онова, което и ние платихме с цената на нашия собствен изповеднически живот. Чистата, облъхана от Духа Свети Църква Христова. Единственият възможен кораб на спасението по този път. В първият неделен ден, след 25 януари, е отредено да се чества съборът на светите новомъченици и изповедници на вярата от 20 век. И днес, този неделен ден, е всъщност уставното празнуване на този празник. Моля Бога, по молитвеното застъпничество на всички новомъченици и изповедници на вярата от новите времена, да ви дава на вас всички, които сте избрали да вървите по пътя на истината и по пътя на Христос и да бъдете част от Неговата свята съборна и апостолска църква, и благопожелавам и благославям да получите молитвено застъпничество и сила от снома на новомъчениците и изповедниците на вярата от 20 век. Да създадат във вас усещане и пиетет към истината и добър усет, с който можете да разпознавате лесно духовната лъжа от духовната истина в света. Защото духовната лъжа е оная капка оцет, която може да вкисне и най-доброто вино. Защото духовната лъжа е много по-опасна от всички други форми на лъжа. Защото духовната лъжа е като примка, която се хвърля върху съзнанието и душата на един човек и се подменя цялата му вътрешна същност, а този човек живее с ясната мисъл, че уж върви по някакъв духовен път. Истинският духовен път, истинското вървене по този духовен път е само единствено тогава, когато същността на човека е будна и той се държи близо и постоянно до Господа и Неговата църква, която е изкупена с Неговата кръв и с кръвта на всички онези, които ние наричаме светци и светици на Църквата Христова. Божието благословение, милостта на Бога, общуването с Духа Свети да бъдат с всички вас. С този възкръсен неделен ден ви поздравявам и моля Бога наистина да ви дава сили, за да не загуби солта на вашето сърце и на вашата душа и на вашето съзнание силата си и за да се превърнете в не хора на свидетелството, а хора на компромисите. Моля Бога никога да не ви достига ония миг, в който ще трябва да направите духовен компромис.
Защото отново ще повторя. Духовният компромис е нищо друго, освен духовна смърт. Във вторник Църквата Христова почита паметта на света Ксения Петербургска, велика застъпница, един бисер на православието, един златен подарък от Бога на човешкия род. Една велика помощница за всяка една наша нужда, житейска, дневна, семейна, обществена, социална. Във всичко може да я призовавам. От 9 сутринта ще има света литургия, за да почетем нейната памет и нейното велико просяване в снома на светостта, за която постоянно ни връща всеки ден, защото всеки ден в църковния календар има определена група светци, която са просияли пред Бога със своя живот, със своята вяра, със своето изповедничество и разбира се с твърдостта си, защото са вървяли по единственият възможен път. Път е начертан от Господа, който започва от Витлеемската ясла и стига до края на времената. Амин. Христос воскресе! Воистина възкреси!